Принцесата фермер. Много, много отдавна в едно кралство се родила принцеса, която била различна. Още от раждането си принцеса Белзоа харесвала градинарството. Била запленена от него и го обожавала. Кралицата го смятала за много хубаво, но кралят не одобрявал това. О, обича да отглежда растения. Погледни колко мръсна и занемерена е. Така ли трябва да изглежда една принцеса? Веднага я махни от там. Ах, сам ще я извадя от там. О, не я карай да плаче така. Тя е много добра и в игрите, но тук се чувства по-щастлива. Ще се погрижа да е чиста и да изглежда като истинска принцеса на вечеря, обещавам. И така принцесата израснала, като работела в зеленчуковите градини и на полето. Трудела се неуморно денем и нощем, за да има най-добрата реколта в кралството. Годините минавали. Дошло време принцеса Белзоа да бъде коронясана. Кралят имал големи планове за нея. След коронясването ти ще получиш правото да управляваш това кралство и един ден, щом намериш своя принц, двамата ще се ожените и заедно ще властвате. Очаквате едно страхотно прекрасно бъдеще, скъпа моя. О, прекрасната ми дъщеричка ще бъде коронясана за принцеса. Какво има, скъпа? Не се ли вълнуваш? Миличка, какво има? Ами, работата е там, майко и татко, че аз не искам да бъда коронясана за принцеса. Що за небивалици? Защо? Не мога да си се представя да седя в кралския двор и да отсъждам. Не мога. Тогава какво можеш? Какво друго можеш да бъдеш, освен принцеса? Фермер! Искам да стана фермер, татко. Няма нищо по-хубаво от това да усещам слънцето и вятъра, както и прекрасната, груба, плодородна земя под краката си. Нищо не ме прави по-щастлива от това да засаждам семената, да се грижа за тях и да ги гледам как растат. Няма по-голяма наслада за мен да виждам реколтата, която съм отгледала да се превръща във вкусно и ароматно ястие. Що за глупости? Фермер! Фермер ли? Та ти си принцеса! Татко, моля те! Ако ме коронясаш, ще бъда ужасен владетел и няма да е добре нито за теб, нито за поданиците ни. Но съм добра в земеделието. Реколтата ми е една от най-хубавите в кралството ни. За това ли искаш да се занимаваш с земеделие? Защото реколтата ти е най-добрата? Да, да. И обичам земеделието. Добре, тогава, Белзоа, ще ти предоставя цяло поле да бъде само твое. О, татко, благодаря ти! Благодаря! Благодаря! Принцесата се трудила доста усърдно на полето, обработвала го с такава любов и старание. Разделила полето на няколко различни площи с различни посеви, както и зеленчуци. Дори създала собствена домашна градина, в която отглеждала продукти за трапезата. А, гладни сте, нали? Моля ви, не яжте посевите. Елате и си вземете от тези. На вас ви се полага повече, отколкото на нас, хората. Ето, вземете си! О, гладен ли си? Ето, прясно млечице от кравата ми. Каква изящна паяжина! Та ти си истински творец! Малките животинки във фермата били очаровани от принцесата, защото се грижила за тях, като им носела плодове и мляко. Любовта, с която принцесата отглеждала насажденията си, ги превръщала в изключително вкусни и хубави. Сезонът на новата сеитба наближавал. Затова кралят потеглил да се срещне с феята Тандерина.
Белсоа няма да ти позволя да бъдеш фермер. Това не беше ли краля? Какво ли е намислил за любимата ни принцеса? Не забравяй, че веднъж спасих живота ти. И ти ми обеща да ми се подчиниш, ако потърся помощта ти. Разбира се, Ваше Величество! Този миг настъпи. Какво мога да направя за Ваше Величество? Дъщеря ми трябваше да бъде коронясана за принцеса, но вместо това избра да стане фермер. Прави само това, защото жена успех в него. Ако се провали веднъж, вярвам, че разумът ще надделее. Ще се откаже от земеделието и ще стане принцеса, каквато трябва да бъде. Разбирам. И какво точно се иска от мен да направя? Изпрати суша, така че посевите на дъщеря ми да загинат. Не мога да докарам суша само върху една нива. Сушата ще обхване цялото кралство. Така да бъде. Хамбарите ни са пълни и кралството ми ще преживее сушата. Папагалът отлетял при Белсоа и разказал всичко. Принцесата избрала парче земя непосредствено до реката и там засадила семената. И когато сушата засегнала всички останали земи в кралството, реколтата на принцесата израснала здрава и силна. Кралят останал много разочарован и се върнал при феята. И този път папагалът го последвал. Нивите на дъщеря ми цъфтят и избояват. Няма да го позволя! За предстоящата се идба нека реките прелеят, така че реколтата й да загине. Но наводнението ще засегне и всички останали ниви. Няма значение. Ще оцелеем. Но няма да позволя на една принцеса да стане фермер. Папагалът донесъл всичко на принцесата. И така при следващата си идба тя засадила насажденията си на склона на един хълм. Така че наводнението да не ги засегне, водата да се стича по склона и те да оцелеят. Кралят се разгневил ужасно. Дъщеря ти наистина е много умна и обича земеделието. Просто я остави. Как не? Знам как да се справя с нея. Направи така, че реколтата й да загине. Нападение от птица или нещо друго. Да. Би било идеалното. Прати орди от птици, които да изкълват зърното й. И, както винаги, папагалът разказал всичко на принцесата. Сега какво ще правим? С приятелите ще изтъчем паяжини навсякъде из полето, така че никоя птица да не може да го стигне. И така, паякът повикал своите приятели и заедно покрили цялото поле с паяжини. Когато птиците пристигнали, не успели да достигнат нищо от реколтата на принцесата и се насочили към другите ниви в кралството, като предизвиквали пълен хаос. Фейо, прати плъхове в нивата й! Не се тревожи, принцесо! С приятелите ми ще изкопаем окопи из цялата нива и ще хванем плъховете! А щом се появим с приятелите ми, ще ги прогоним! И както и досега, нивата на принцесата останала непокътната, а плъховете унищожили реколтата на всички останали в кралството. О, кралю, Ваше Величество, това е третият пореден сезон, в който реколтата ни е унищожена. Със сигурност ще умрем от глад. Не остана ли никакво зърно, зеленчук или плод в кралството ни? Не, сър. Налага се да купуваме храна от съседните кралства. А това ще струва огромна сума на нашата хазна. Но трябва да купим в рамките на една седмица, защото всичката храна в хамбарите ще свърши за 7 дни. Не, няма.
Обещавам! Ну как, Ваше Величество? Забравяте, че реколтата ми успя да оцелее през всичките 4 сезона. Да, Ваше Височество, но една нива няма как да изхрани цялото кралство. Нивата ми не е само една. Баща ми изпрати сушата на мен, но тя засегна цялото кралство и знам, че това няма да го спре. Той не осъзнава, че опитвайки се да ме накаже, унищожава нивите на кралството ни. Някой ден неговата твърдоглавост ще доведе народа ни до пълен глад. Но тогава какво да сторим? Две неща. Ще ми помогнете ли? Разбира се! Намерете ми място в гората и на планинския склон, където можем да изорем още ниви. Ще ми трябвате и вие, и приятелите ви. Моите могат да копаят. С моите можем да орем. Аз и приятелите ми и останалите птици от гората можем да разпръснем семената. Аз и приятелите ми ще гоним вредителите. С приятелите ми ще следим за плевели. Имах 6 различни ниви в гората и в планината, където с моите приятели отглеждахме реколтата. Само 6 ли? Кралството ни има поне 100. Реколтата ти няма да е достатъчна. Това ми напомня за следващото, което направих. Говорих с феята. Нужна ми е помощта ти, добра фея. Толкова съжалявам за онова, което сторих заради баща ти. Но трябваше да спазя обещанието си към него. Освен това, понякога единственият начин хората да се поучат е като допускат грешки. А баща ти допусна голяма грешка, като унищожи реколтата на собствения си народ. Само се надявам, докато осъзнава каква голяма грешка е допуснал, да не се окаже прекалено късно. Това е причината да ти поискам тази услуга. Казвай! Имам 6 тайни ниви в горите и планините, но тази храна няма да е достатъчна за цялото кралство. Можеш ли да умножиш добива на реколтата ми? Не можеш да си представиш с каква радост ще сторя това. От днес нататък, каквато реколта отгледаш, ще се умножи 100-кратно. Така, ако в кралството на баща ти не стане глад, да имаш предостатъчно да изхраниш народа си. Благодаря ти, много ти благодаря. Цялото зърно и зеленчуците се съхраняват в склад, даден ми от феята. Да живее нейно височество, принцеса Белзоа! Да живее нейно височество, принцеса Белзоа! Да живее нейно височество, принцеса Белзоа! Толкова съжалявам. Като фермер, ти си много по-добър управник на кралството ни, отколкото аз като крал. Много съжалявам, Белзоа. И се извинявам на всички вас. Сега осъзнах колко почтено е да бъдеш фермер. Гордея се с теб, Белзоа. Е, кралството било спасено от глад благодарение на принцеса Белзоа и тя станала известна надлъж и нашир като принцесата фермер. Много принцове решили, че това е доста странно, но за един от тях, принц Ричард, това било очарователно. Пристигнал да се запознаят. Е, не знаем дали са се влюбили, но с радост започнали да сеят заедно. Може би някой ден, кой знае?